се появи. Къде? Се хвана страничен проект в търсене на друг участник. Трябва да пробиваме. Да, знам. Прегледах счетоводството и преместването е $105,000 и трябва да добием. Да, изоставаме на червено сме. Колко ни трябват, за да балансираме разходите? Трябват ни 10 унции или 30 бона. Това е възможно. Ще направя още няколко изкопа с ескаватора. Добре. Ще взема проби, за да открия по-богати зони, които да сепарират. Добре, да започваме и Да. да вярваме. До сега. Кранът е тук. И камионите и харчим 6 долара на час. Направо ми признава. В първия епизод Gold Devils преместиха 20-тонния сепаратор Лойд на 360 км от участъка Феникс. Нова корпоративна база, участъка Fair Lady, и сега търсят внимателно, за да погасят разходите.